Това са 5 навика за ефективно изгаряне на мазнините. Ще забравим за натрупването на мазнини около корема и около където и да е, ако ги усвоим. При изгарянето на мазнини има значение да сме ефективни и да правим нещата умно, а не ударно. Вижте кои са тези 5 навика и преценете сами дали сте въвели всички в живота си. Аз лично още работя по някои от тях. Тренировките да включват едновременно кардио и натоварвания с тежести. Мит е, че трябва да се убиете от кардио, за да свалите мазнини. Много популярен мит, за който вече съм говорила в този канал. Всъщност, това, което ви прави много ефективни при свалянето на килограми и при изгарянето на мазнините, е комбинацията от високоинтензивно кардио с тренировки с тежести, защото те изграждат мускулите. Харесайте видеото, ако поне и на вас един път в живота ви се е случило да искате да се убиете с кардио в стремежа си да отслабнете. Не, това не е най-ефективният начин. Много по-добре е, ако съчетаете кардиото с тежести. И проучванията го доказват. Всъщност този начин на трениране е залегнал в най-съвременните фитнес методи. За 12 седмици няколко групи хора са били разпределени и е трябвало да правят различен тип упражнения. Имаме една контролна група, една група, която е правила само кардио, една група, която е правила само силови тренировки и една група, която е съчетавала двете неща – кардио с силови тренировки. След края на изследването, резултатите са категорични и те са изцяло в полза на хората, които са правили съчетание между силови тренировки и кардио натоварване. Това е най-ефективният начин да изгаряме мазнини. Просто трябва да се научим да тренираме така умно. За мен също все още е трудно. Дълго време имах слабо, но отпуснато тяло, защото тренирах основно с кардио. След това срещнах треньорката си Марина Павлова, която откри тежестите за мен. Съчетаването между двете неща наистина промени тялото ми. Когато се съчетават тези два типа тренировки, едновременно работите върху изгарянето на подкожните мазнини и едновременно работите върху изгарянето на мазнините, които се образуват около вътрешните органи. Тези, които най-често виждаме в областта на корема. Това са мазнини, които се оформят около черния ви дроб, около стомаха, около червата и всъщност този тип мазнини са тези, които ви вредят и са един от показателите, че сте застрашени от различни съвременни заболявания, като инфаркт, инсулт, диабет, високо кръвно налягане и чакайте да видя какво още, инсулинова резистентност. Мисля, че последното е особено важно и много хора се оказват, че имат инсулинова резистентност и това е причината, поради която колкото и да се опитват, не могат да свалят килограми. Трябва да се адресира този проблем по точния начин. Това не е медицински съвет, просто искам да ви обърна внимание върху нещо, което да обсъдите с треньора си и с личния си лекар, ако смятате, че имате такъв проблем. Навикът да ядем достатъчно протеин. Ако го изградим, няма да имаме проблем с изгарянето на мазнините. Протеинът е основен макронутриент. Трябва ни, за да изграждаме силни и здрави мускули. Когато веднъж свикнете да приемате достатъчно количество протеин, диетата ви ще стане много по-балансирана. За мен беше откритие, когато осъзнах, че протеин има не просто в месото и изварата, а и в много други продукти, включително такива от растителен происход. Разбира се, може да приемате и протеин на прах, но трябва да внимавате с него, защото напоследък се рекламира като основна съставка в различни десертчета и всъщност протеина на прах също е калоричен. И така че ако следите калориите си, внимавайте за това. Не е безобиден. Да намалим консумацията на преработена захар и рафинирани въглехидрати. Тук веднага ще настане едно объркване, че трябва да спрем въглехидратите. Кето диета. Това не е вярно, няма нужда да се спират въглехидратите. Обърнете внимание на кой вид въглехидрати трябва да се спрат. Това са тези с висок гликемичен индекс. Това са храни, които съдържат бяла захар и бяло брашно. Започнете оттам. Ако нещо има в състава си захар, рафинирана или преработено брашно, то има въглехидрати с висок гликемичен индекс и вие не би трябвало да го ядете. Какъв е проблема с кифлата, бялото брашно и бялата захар? Когато ги хапнем, захарта, която влиза в кръвта ни, прави нещо ето такова.
и всъщност имаме много рязко покачване и после рязък спад. И това всъщност създава усещане за глад. Този тип рязки покачвания и спадове на кръвната ви захар също така лъжат хормоните ви. Това е прекрасен навик. Ако спрете да си подслаждате кафето, ако спрете да посягате към кефир, няма да имате никакъв проблем дългосрочно с изгарянето на мазнина. Трябва да се наспиваме. Това е нещо, което не осъзнаваме. Поне за мен дълго време беше много странно защо не постигам резултатите, които искам, при положение, че се храня здравословно, че тренирам редовно 3-4 пъти в седмицата, включително с тежести. Къде беше проблема? Всъщност осъзнах, че не спя достатъчно и спя много лошо. Когато спим зле, произвеждаме хормони, които карат тялото ни да задържа мазнини и не може да се освободи от тях. Това наистина е голям проблем. Дългогодишни проучвания, имам предвид такива, които са били провеждани в рамките на повече от 15 години, сред повече от 16 000 жени, са доказали, че тези от тях, които системно не си доспиват, имат много по-голяма вероятност да качат килограми с остаряването. Така че доверете се на изследванията и си осигурете достатъчно качествен сън. Това е навик, който ще ви се отплаща цял живот. И петият навик, който трябва да изградим, е да приемаме храни с достатъчно количество фибри. Тук си представете всички възможни плодове и зеленчуци. Цели, не на сокове. Защо фибрите са толкова важни? Създават усещане за ситост в стомаха, така че ви карат да ядете по-малко като цяло. Но също така, храните, които са богати на фибри, също така са богати и на много микронутриенти, от които тялото ви има нужда. Един от основните ни проблеми е, че си мислим, че приемаме фибри и че се храним с достатъчно плодове и зеленчуци, но всъщност това не е така. Наистина загледайте какъв процент от храната ви са плодовете и зеленчуците, за да си отговорите на това дали приемате достатъчно фибри. Изследванията показват, че дори 10% повече фибри в диетата ви всеки ден са гаранция, че няма да натрупвате мазнини, особено тези около корема. Следете канала, в него публикувам ново видео всеки четвъртък. Темата в тази поредица е здравословно хранене, здравословен начин на живот. Това е канал, в който ще намерите идеи и вдъхновение да сте по-добра версия на себе си. Как сте с навиците за отслабване и изгаряне на мазнините?